По-добре не я включи. По-добре не я. Oh, yes, baby! Каква дата сме? Я кажи нещо за... Ще клипирам, ще филмирам. Ко? Have a nice ride, това! Няма, бе. Това и двете са спирачката, нали? Предата и задната. Да. Гуми са тъшак. Шумни са, нали? Еми да, тия са. Неки са шумни, ама нещо... Нямаш лагери никъде за това, бе. Да. Еми ние просто... Ела насам. Ела да си говорим тук. Чисто е. Дясно. Ела насам. Значи, върчиш той гриф shift. Ще го усетиш. Там къде... Да. Въртни леки ще сега. И ще усетиш дали. Ела по-надясно, че идват коле. Да. А по-големата е за наравно, така ли? За наравно, за надолнищи и за яки крака. Да има място, дойш до мен и си отворим. Аз не бързам, бе. Съм излезнал на разходка. Чакай го това да мини. Насам. Чакам, бе. Значи аз на какви скорости да карам? Стой тук вдясно. Дясно? Ами гледаш краката ти да се въртят така, че ти е приятно. Не е да ги въртиш като бормашина, да не си Тесла. Ами, затова по-големите, по-малките. Ако краката се въртят много бавно, гориш повече калории, логично, нали, ама се изморяваш по-бързо. Ако пък се въртят прекалено бързо, правиш го ти и приятно, бе. Ние сме туристи в момента. Виж, аз ни въртях и заминавам. Брат, чакай да вземеш на Иван колелото, защото оно и се изстрелва. Вие си сте... Той почна да се режи. Сега, въртни лявата ръкохватка към теб, да. И ще качиш на плочата, да стане малко по-трудно, ама ще усетиш тягата. Да усетиш торка на колелото. Какъв торга? Няма да се пребия. Няма да се пребиваш вече ти с тая скорост, кой не може да си паднеш. С тая скорост вика не мога да се ожениш. Тук е надясно. Значи аз преди ги въртях по обиколките в обратна посока, обаче тук където са кръпките на моста, има едни гадни винкели стърчат. Вие какво правят тук? Ловят риба.
тук си говорим, нали? Тук си говорим. Той колело стои отзад на патиото. Ясно. И каската на кормилото закачена. Ние много горчиви мухи. Не ги гълтай. Место да се мет. Съм му казал на Росен, като иска да отива, взима го, кара си го и... Това ли? Да. То стои отзад. Да, то няма как да вземе това на Иван. Сега, защото... Не, той има как да го вземе. И аз съм му казал, докато ма няма да карат. Твоето? Да. Това? Да. Аз зато и сложих отзад и малко по-голяма гума, защото Росен малко по-тежък може би от мене. Да не ми удари някъде каплици. Сети ли торка? Тук карал колело човек. Значи... Ти ако врътнеш няколко обиколки, ще можеш да се отпускаш, да натискаш, да се гониш с хората. Аз разправих тук един чичка как ме направи смешен. Излизаме с Иван, въртим няколко обиколки. Да, няколко обиколки бързи. На кокошинени. И се включи в групичката един чичка, ама 60 плюс. Двамата? Да, Иван вика, Венци, аз не мога повече, прибирам се. Към Иван, като сега ще го откажа. Бъзи Forest Preserve. Една обиколка човек на Бургия. Изобщо не съм посегнал към вода да пия, нищо, не съм пуснал кормилото. Да, натискам колкото мога. Оставихме се, там където се включихме с теми. Там Иван тръгва да се прибира. И тръгваме тука. И чичката, къв чичка дядка, аз съм чичка вече. Залепен зад мене и на Хигенс. Почва да ми повтаря на всяка една минута. Аз съм за теб. Верно ли? Да. И оттам човек едно натискане. Да, ела насам. Excuse me. Такива... Да сложа вазелина на лепенка. Slow moving vehicles. И такива са много надъхващи, защото гледаш го на кокошинен и тръгваш да го гониш. Тръгваш, кой тръгва? Ти, аз едва ли? Ами не, ти стои колело и шампион да си, нямаш никакъв шанс, човек. Ванката вика на Росен, подарявам, че готови колело. Не го искам. Той купи ли? Нали си купил, разправяш Росен, или не? Не, Росен не си купил. Росен кара моето вчера. Ама аз като съм натягал и тук болтовите отзад за седалката, единия болт съм му превъртял главата. Верно ли? Да, И не мога да я мръдна. Аз съм си го направил за мен и ми е удобно. Сега не мога да го атакуваш? Не мога. Ела тук зад мен, че има дупки. Кой идва? Не, аз ти викам да минеш там, че имаше дупки. Аз те разбрах, че някой идва. Да, идва. Дай ли го ти момиче, с това скоро се движи? Значи, тая тук е редовна, в събота се направихме базова тренировка. Сутринта и вечерта, тук беше. Заваряхме тук и оставихме тук. И сутринта и вечерта? Да, значи ние направихме 2 сутринта, направихме 3 сутринта и 2 вечерта. Ние сме направили 5 обиколки, тая е направила минимум 7. Защото ние заварваме тук, оставяме тук, тя не се движи по-бавно.
Аз мога да се движа по-бързо от нея, ама Иван не може още. Викам, няма да въртиш в другата посока, защото ще се изложиш. Ама тя не е проста, човек, тя върти и тя вижда, ние се засичаме тука, после отсреща. Да, ама после не се засичаме тука. После се засичаме някъде по-надолу. Тя е минала на по-голямо разстояние. Върти, бе, върти, бе! Какво ти почиваш? Стига, че. Спря да върти. Гледай го. Това Арлингтън кай са, не? Да, Арлингтън и Хигинс отсреща. Дай напред. Що? Дай напред малко. Що? Да те подправя! Ще ме подбираш, май най-много да съм. Това най-много да паднем ли? Няма страшно. Да бутна малко. Не бе, не. Не, че ви е странно това. Те веднъж човек... Пусни се. Не въртя, да повозя малко. Те веднъж скъсах верига, човек на 35 км откъсамах и те ме прибираха. Чай, че нека. Бутаха ме. Той си. Той, ама. Той с тази скорост, човек, ние ще минем преди него. И това са? Той ще си мине.